Така, Венче, за да добиеш представа от какво толкова ми се ревее и какво се случва тук, ти правя клип, защото явно няма да дойдеш скоро да видиш. Тук искам само да добиеш, тук това е изчезнало, да добиеш някаква представа какво се случва, какво е. Гледай сега, това всичкото някъде нещо, тук това е прибрано уж, кашон с чини. По шкафовете има още, това всичкото пак трябва да се пребере някъде, то няма къде, чували. Така, сега събирах това, което правих, събирах от този шкаф. Книгите, че беха целите, всичко е в някакъв бял прах. Ето да добиеш представа. Така, хубаво да добиеш представа. Гледай, в какво състояние кабелите са извадени вече. Чакай, че нещо да не стане някаква авария. Гледай какво е чудо. Погледни. Гледай. Красота. Красота неземна. Нема къде стъпиш, всичко в прахоляк. Гледай какво е. Разкошотия. Гледай спалнята какво е. А тук представи си още не е нито започнато да са. Ето тук сме нахвърляли картини, неща от хола, тук кашони с неща, тук чували. Гледай какво е. А тази стая като започне да се прави, какво ще стане? Къде ще идат тия неща? Аз не мога да си го представя, честно ти казвам. Това яки ще ти го върна. Ти си ми го давала, съм го оставила тук. Реве ми са, Венче.